При мен е Киро Брейка. Добър вечер, Киро. Къде ти видя добра вечер, Иво? Къде видя добра вечер, бе? Не дейте така моля сега. ти се, Иво! То не може да се диша, бе, Льохман! Не може да се диша, бе! То с въздух в София е толкова смръсен, Иво, че с нож мога да го режеш, видиш ли? Можеш на филия да го намаеш. Чуеш какво ти говоря? И народа пак доволен. Знаеш що? Защото само буклуци яде този народ, бе! Буклуци! Вика, ония ден ми вика, Иво, ония ден. Какво вика? Вика, аз вика ям дубайски шоколад. Да. Какъв дубайски шоколад, бе? Мирисник! Шоколад имаше на времето, Иво. Това байкалчетата, това пастешко бешко, това паста тунелче. Да. Виж какво ти говоря? Виж какво ти прекаям? Виж какво ти говоря? А сега ядат палмово масло. Палми не останаха, Иво. Палми не останаха в Дубай. Слушай какво ти говоря, бе. Слушай ме, аз какво ти казвам. Слушам, не мога И да разбера. децата, тия буклуци. И те само буклуци ядат, Иво. Така да говориш за децата. Гледат си телефоните, по цял ден пият енергийни напитки. Питах, ония ден ми става въпрос това. Ония ден, питам един ученик. Ти що пиеш енергийни напитки, бе? Буклук! Той нас кой вика? Не може така. Вика, пия, за да имам енергия да пуша вейпа. Зомбита, бе! Зомбита ти казвам, буклуци, бе!